Благодаря ви за всичко това, което през годините сте направили за нашата община. Защото вие сте хората, които камък по камък, плочка по плочка сте градили, за да сме днес ние младите тук до вас. Пожелавам ви от все сърце още много години да се радвате на всичко постигнато, да се радвате на деца, на внуци, на правнуци, да предавате вашите знания и умения на тях. И най-важното, да направим всички заедно така, че те да си останат тук, в нашата хубава, добра община. Защото заедно всички ви, хората, които сте градили, които сте научили с вашите деца, ние да продължим напочнатото от вас. Още един път хубав празник, веселете се, бъдете здрави, обичайте се и предавайте любовта на вашите деца.